Знаеш ли защо точно в 12:00 на 2 юни всичко спира? Това е денят на Христо Ботев и на загиналите за свободата на България. Когато звъннат сирените и спрем за минута мълчание, отдаваме почит на онези, които дадоха живота си за нас. Първите чествания са още през 1884 година във Враца и Пловдив, само няколко години след освобождението. Официално от 1901 година насам отбелязваме този ден. Тогава на връх Вола живи четници на Ботев отдават почит. От 1948, 100 години след раждането на Ботев, точно 12:00 започва едноминутно мълчание. Сирените вият, камбаните бият, а цяла България млъква и се прекланя пред паметта на героите. През май 1876 година Христо Ботев и малобройната му чета пленяват австрийският параход Радецки. С кораба стигат до българският бряг Козлодуй. Целуват родната земя и потвърждават клетвата. Готови сме да дадем живота си за свободата. На връх Околчица, Стара планина, на 20 май 1876 година, 2 юни по нов стил, Ботев загива. Само на 28 години той превръща смъртта си в вечен символ на саможертва. Не плачи, майко, не тъжи. Думите му ехтят през вековете. Не е ли чудно, че и днес те ни докосват? Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. Така Ботев ни учи. Героят остава жив в паметта на потомците. Нека почитаме тяхната саможертва и смелост. Нека никога не забравяме, че свободата е извоювана с цената на живота. Нека бъдем горди със своето минало и да предаваме този дух на бъдещите поколения. Делото на Ботев и неговите другари живее в нас.